Намираме се в един от малкото средновековни ставропигиални, т.е. починени пряко на българския патриарх, царски манастири от втората българска държава. За наше щастие е запазен така нареченият Батошевски каменен надпис, в който се упоменава, че патриарх Йоаким през 1250 година построява този манастир и го нарича на името на Пресвятата Богородица Матурска и на Свети Йоан Богослов. И призовава цар Михаил Асен да стане негов ктитор, като призовава всички царе, които бъдат след Михаил Асен, да бъдат ктитори и да даряват този манастир. Богобоязливите хора от Севлиевския край са възстановили манастира в началото на 19 век и до днеска той все още е опора на българския дух и на православната вера. Когато 1393 година започва голямата трагедия за нашия народ, когато войските на поробителя стигат до Виена, много от своите усилия те трябва да отделят, за да държат в покорство България, защото тя всяка година се е бунтувала и по този начин България става курбан за сигурността, за свободата, за стабилността на Европа. И разбира се, от все сърце, с дядо Игумен Астилиан, искам да ви приветствам като представители на дарители, на благоукрасители, на тези, които се загрижват за доброто, за да може с взаимни усилия да подобряваме пътеките към нашата култура, да подобряваме доброто в нашето сърце, защото то стои от това добро и нашето сърце българско си е добро, но в крайна сметка, когато то е предразположено за да преподава любов, разбира се, много повече ще получат онези, които посещават тук. А любовта не завижда, любовта не се превъзнася, любовта не се гордее, зло не мисли, да не прав да се не радва, а се радва на истината. Иконостасът на манастира е едно от големите творения на българското възраждане. Той представлява един от най-добрите образци на Тревненската иконописна и резбарска школа. Тук са работили големите възрожденски художници и резбари, папа Витан Койов, тук е работил Станислав Доспевски. Изобщо най-доброто, което е можело да предложи българската изобразителна школа, е съсредоточено тук. Монасите от манастира са едни от най-дейните участници в подготовката и самото въстание. Тук са били складирани оръжие, боеприпаси, тук са били складирани хранителни припаси за въстаниците. Самите монаси са взели дейно участие в въстанието, а когато вече то е потушено и тук налитат черкезите на делиния джип и се опитват да запалят църквата, става едно чудо, завалява проливен дъжд и това спасява храма от опожаряване. За съжаление, някои от удеите са били опожарени и след това възстановени. Едно от свидетелствата за издевателствата по време на въстанието са следите от куршумите, които и сега личат в централното кубе на манастирската църква, когато са опитвали да прострелят Божият образ, но явно Божията промисъл е запазила манастира. През един много лош период на най-новата ни история, от този район Севлиевски изчезнаха повече от 300 икони, дело на основно на Тревненската школа, и техните следи до ден днешен не са намерени.